Майки Ева и тренираме спортни танци в клуб Импулс София. Аз съм Александър Коротеев, на 9 години. Аз се казвам Ева Христова и съм на 9 години от град София. Аз съм от град София и тренирам спортни танци. Преди тренирах първо балет и после модерни танци. Насочих се към спортни танци, към танците, защото те ми доставят удоволствие да слушам музика всеки ден и това ме кара винаги да танцувам. Преди това съм тренирал тенис и футбол, но съм започнал танците, защото искам да покажа на другите какво са танците и да ги разпространя. Аз се занимавам от 4 годишна. Преди съм пробвала и различни стилове танци, но когато влязох в залата на Импулс, разбрах, че спортните танци са моята страст. Тренирам от година и половина с моята партньорка. Избрах този спорт, като моята партньорка ме покани. Ние се познаваме от детската градина и така съдбата ни събра. Преди бях пробвала и други мои приятели, но те се бяха отказали, но когато поканих Алек да пробва, той преди не знаеше, че съществуват такива танци, но когато ги пробва, той ги хареса и реши да се откаже от футбола, за да продължи спортните танци. Нашите отношения са супер и преди да стъпим на данцига на състезание, винаги трябва да сме в добри отношения, защото ако да сме в добри, влияе на танцуването. Разбираме се, освен като в двойка, разбираме се и като приятели и се забавляваме. Това се надявам и да личи на дансинга, когато танцуваме. Какви съвети ти даваше тя в началото, тъй като тя е била по-опитна в този спорт и най-вероятно те е наставлявала? Когато стъпим на дансинга, да сме по-усмихнати, да вложим енергия и все едно сме пред родителите и пред треньорите. Най-любимото ми състезание беше в Копер, Словения, защото там треньорите ни казаха, че е много трудно състезанието, но ние тренирахме и все пак успяхме да постигнем големи постижения. Там завършихме на първо място от много двойки. Беше ни трудно, не повярвахме, но все пак успяхме. Най-високият ни резултат досега ни е бил в Италия, в Болония. Спечелихме 4-то място от 34 двойки. Първенството беше световно и конкуренцията беше трудна. И какво ти хареса най-много в едно такова първенство? Че има много двойки и е много трудно за печелене и трябва много да се постараеш и че те гледат много хора. Аз вярвах, че може да стигнем толкова далеч, защото ние всяка тренировка се опитвахме колкото можем да се стараем, защото всичко се постига с любов, труд и постоянство. Моите треньори се казват Николета Райкова и Иван Райков. Те винаги ни съветват да продължаваме напред и никога да не падаме надолу и винаги да танцуваме с сърце и душа. Най-често на двамата ни казват да сме усмихнати на дансинга и да се го станцуваме по най-добрия начин. Танцуваме 8 танца, от латината 5 и от стандарта 3. По-различни са, че някои са по-бавни, някои са по-бързи и има много изпипани неща и трябва много старание. Латината са самба, чача, румба, пас, добле и джайв. Стандарта са английски валс, танго, виенски валс, фокстрот и квикстеп. По-добри сме в латината, но и стандарта опитваме, но стандарта ни е малко по-труден. Преди да стъпим на дансинга сме в добро настроение, защото това, ако не сме в добро настроение, влияе и на танцуването. И познаваме се от малки, вече сме си свикнали. Трябва да правим прически, грим,
костюми и всичко друго. За костюмите аз участвам със сигурност в избора. Винаги родителите ме питат дали ми харесва този цвят, дали съм сигурна и винаги първо питат мен преди да решим. За музиката понякога и треньорите решават, понякога и питат нас. Тази рокля ти ли си я избра и кой ти е любимият цвят? Любимият ми цвят е цикламено. Тази рокля аз я избрах с помощ от родителите ми и за мен тази рокля се получи най-добре от всички мои рокли. Има много добри двойки в различни градове. Имаме силна конкуренция и затова трябва много да се стараем. Ние си имаме приятели от други градове, с тях разговаряме, най-много се срещаме на състезания, лагери, семинари. Там разговаряме кой как тренира, къде участва в такива неща, но си говорим и извън спорта. Аз уча в второ СУ академик Емилиан Станев. Там учим за всякакви различни неща, но учим също и много за спорта и също и там ме води силата към спорта. Уча в пето училище. Не е трудно да ги съчетавам, защото след училище има малка почивка и след това отиваме на танци и след тренировката директно вкъщи вечерям и си лягам. Ние тренираме понеделник, сряда и петък, понякога и събота и неделя. Аз успявам и да ги съчетавам спорта с училище. В училище се справя много добре и това ме кара да продължавам напред. Твоите родители харесват ли този спорт? Интересуват ли се? Следят ли го? Мама като малка и тя малко е тренирала от този вид танци и тя също ме насочва да продължавам напред. И родителите на Алек ни насочват, така че харесват този спорт даже много и на нас ни харесва и вярваме, щом те ни подкрепят, значи ще успеем. Родителите ми даже са направили канал, интересуват се, гледат други видеа и съветват много съвети. Аз си пожелавам с Алек все така да се познаваме, да се подкрепяме и никога двамата да не се отказваме. Искаме да станем световни шампиони, да печелим всичко и да има любов, труд и постоянство.